за малко, че съм ти приготвил тук една задачка да видя дали мога да решиш това уравнение. О, чакай как съм си легнал. Айде, по-бързо, айде де. Айде тук, ела тук. Идем по-добре, хват, идем при те. Айде. Ама аз нямам в момента в мене пари. Не им Искаш пари ли? Да. Чакай, стой така да взема, стой. Къде ми е портмонето? Айде, взимам пари. Отварям. Ще ти дам 20 кинта, защото това по принцип е лесно. Добре. Айде, 20 кинта. С едно преместване да решиш уравнението. Само с една клечка да преместиш. Чакай да ти е така да се вижда хубаво. Имаш право на едно преместване само. На едно? Да. Имаш 10 секунди. Айде, 20 секунди ти давам. Добре, първо ще почнем така. Вече направихме една минута. 10 минус 3 не става. Ще направя 5 плюс 5 е 10, не става. Ще направя какво мога да направя? Ще направя 9 плюс 3. Не го прави 9. Добре, няма да го правя 9. Ще го направя над... Не, няма да стане на 3. Айде, че отиваме на 2 минути, де. Знаеш ли го или не го знаеш? Дай ме още една секунда. 5 плюс колко може да се получи 7? Не мога ли да видиш? 2. Еми не можеш ли да го видиш? Ама аз ти го подсказах! Аз ти го подсказах. Аз имам парите. Добре, твой си. Айде. Чао.